И въпреки моето желание да опуша тези риби, Киро реши, въпреки моята воля, да им дари живот. Пешо, дай ми го поне това, мамо, дай да го опуша, ръче. Дай ми другия направо. Бе, тук. Амур. Зарибяваме с амур в момента. Зарибяваме с амур. Ела по-близо вас снима как пускаме амур в реката. Да не направиш някой шмекирия да не го прибереш. В момента зарибяваме реката с амур. Ето. Пепе, ела снимаме двата са. Пешо, къде минаш така? Ето тук още едно амурче. Една риба не ми оставихте да взема, майка му лева. Тая вечер няма... Какво ще пържа тази вечер? На сушилната. На пушилната ще седи празна. Аре бе, снимам клип, какво ми се лензите, аре пускайте ги. Един за валката, един за Рико. Така. Ето големия за валката, че по-голям. Кой е Рико? Ето. Не, това е валката. Кой е Рико, бе? Рико замина вече, бе. Абе, добре, както бе. Вало, тръгвай, бе. Аз не го познавам, Рико. Вало, тръгвай, бе. Стига малко и той сега ще избяга това. Той е силна риба, това няма нищо. Пак не оставихте нищо за такова за вечеря, бе, майка му, бе. Гаси.